Приятели, здравейте и добре дошли обратно в моят канал. Днешното видео е четвърто и последно от поредицата ринопластика, която създадох. Надявам се тя да послужи на тези от вас, които се притесняват и им предстои интервенция в чужбина или пък дори в България, без значение. Просто да бъдете максимално информирани и спокойни, знайки повече информация. Съветвам тези от вас, които не са гледали предишните 3 видеа, да го направят. Може да откриете линк отдолу в описанието и тогава да се върнете към това, тъй като то е последното. В самото видео ще отговоря на някои от вашите въпроси, на които не съм отговорила до сега, и ще ви разкажа нещата, които аз не съм очаквала да се случили до момента, вече на вторият месец и половина след операцията. Последното видео, което заснех, беше на втората седмица след операцията и може да видите в момента носът ми как изглежда. Преди имал доста повече отток нормално. Сега мисля, че е доста спаднал, но усещам все още, че го има. Усещам си носленцето твърдо, но това е нещо съвсем нормално през следващите месеци да се случва. След самата операция, естествено, най-важното нещо е да се пазите и може би звучи логично и ненужно да се каже, както и аз самата мислех, но ви съветвам наистина много да се пазите, да внимавате, да не спите с други хора на едно легло. Аз пак с сестра ми на едно легло и се събудих една от вечерите с юмруче така в носа, съответно и ме болеше след това. Друго нещо, което аз смятах, че не е нужно да казвам, например на моите познати приятели, знаете, че съм се оперирала, е да не ми пипат носа, но имаше и случаи, в които един случай, в който ми натиснаха носа така и съответно това не се прави, не е окей да го правите. На мен също ми е било странно, като виждам бременни жени някъде и изведнъж някой пипа корема без да ги пита, а аз си представям някой ден, че това ще ми е супер дискомфортно. Така че не дейте да пипате някой без да ви дава разрешение. Нали, едно е да го гушите, друго е да му пипате някоя част на тялото да го ръчкате. Просто се пазете, ако ви предстои нещо подобно, и си предупреждавайте приятелите, защото явно не е достатъчно ясно. Друго нещо важно, след самата операция, естествено, ако имате някакви въпроси, вие може да се консултирате с вашият лекар или ако се оперирате в чужбина с координатор, някой, който говори вашият език. Знаете, че аз се обърнах към Medical Karađa и те ме придружиха през целия път по време на операцията, преди нея също и естествено след нея. Те са хората, на които разчитам за всякаква информация, от която се нуждая. Това е тяхната работа все пак. Включително и периода след операцията е не по-малко важен от този преди нея. Самото възстановяване не представлява кой знае какво наистина. Няма какво толкова да правите за самата грижа за носа, но пък ако имате някакви въпроси, е хубаво да се обърнете точно към такива хора. Имаше оттоци, нали, то си е нормално. Някои дни не е правила са масажите. Искам да питам колко време да ги правя. Хубаво е първите 6 месеца да ги прилагаш. Първите 6 месеца да си редовно, както до сега. Точно. Аз ходих на консултация в офиса на Medical Karađa, който е в София. С Вести се видяхме. Съответно имах въпроси за самото запушване на носа, както и вие имате въпроси, сте ме питали. Носенцето се запушва, да, това е нормално. Аз също бях притеснена дали е нормално да се случва, но Звезди ме увери, че е нормално през първите няколко месеца. Естествено, на мен не ми се запушва постоянно носленцето, запушва ми се, да кажем, когато сменям рязко температурата отвътре навън, като беше по-студено, или когато съм плакала. Също така ходих на дискотека, въпреки че ме предупредиха, че цигареният дим забавя възстановяването и като цяло пречи на процеса, но аз отидох и за мое очудване наистина след това определено носът ми се запушваше повече, даже имах кръв и всичко това се случва от цигарния дим. Нормално е, тъй като всичко, което дразни носа, е нормално да предизвиква и вътрешен отток. Така че до първата година е нормално да има такива моменти. Може да чувстваш прекалено студ на нослето, когато излизаш навън. Може да имаш, как да кажа, секрети от нослето в началото, така че, т.е. не само в началото, до първата година са нормални неща. Ако има как да избегнете едно такова излизане, по-добре го направете. Ето сега ми се е запушил носът. До сега нямах такъв проблем, но се случва.
Понякога хъркам леко. Аз, между другото, имам едно приложение на телефона, което ми отчита колко часа спя, показва ми, той използва микрофон и през цялата нощ ме слуша, показва ми кога съм хъркала, показва ми кога съм кашляла, например, или нещо такова, ако съм се събудила за малко, аз не го помня това нещо. И от време на време имам някакви 7-8 минути хъркаме. Така е, случва се, но то е по-скоро като тежко дишане. Нормални неща. Относно цената ще говоря отново в това видео, тъй като в последното го споменах, но много хора явно не са видяли и ме питат. Самата цена е индивидуална при всеки човек, защото, например, при мен беше буквално най-опростеното на тази процедура. Нямах някакви изкривени носни прегради или нещо такова, но цената, която ми беше дадена в България, беше ориентировачна само. И като отидеш там, той трябва да те прегледа самия лекар, защото преди това си имал най-вероятно онлайн консултация. И като те прегледат, може да ти кажат вече финална цена със сигурност. При мен беше 3500 евро и това много се зависи от самия лекар. Питате ме също за промоциите, които сте гледали в сайта на Medical Karađa. Всеки, който ме е питал, съм го насочила към тях самите да се консултира с тях, да ги пита, защото аз не работя за тях. В крайна сметка, просто съм използвала техните услуги да ме придружат и да ми помогнат с превод на документи, с транспорт, с придружител, който да имам там през цялото време. Но все пак не мога да кажа абсолютно всичко, защото при всеки човек е различно, при клиниката, лекаря, който изберете. Така че най-добре, ако имате въпроси, да се обърнете към тях. Те ще ви отговорят и ще ви ориентират, колкото до по-ниските цени в техния сайт. Това е защото те са здравен информационен център и работят с много клиники в Европа и в Турция. И съответно имат разни такива отстъпки, но пак казвам, трябва да се обърнете към тях. Tips and tricks, които мога да ви дам относно поддържането на кожата на лицето. Не използвайте някакви тежки киселини за почистване, тежки като цяло препарати. Използвайте нещо простичко, което да ви почиства носленцето. Аз съм късметлийка, защото при мен омазняването на кожата и появяването на черни точки около носленцето вече изчезна. Даже не усетих колко бързо се случи това нещо, но има момичета, при които продължава до 1 година. Включително Звезди ми каза, че съм късметлийка, защото при нея е продължило много повече време. При всеки е строго индивидуално. Това, което аз използвах, беше пудра и има ни такива лентички, които са за попиване на пот. Вече нямам вкъщи да ви покажа, но и тя ги използвах, когато ми се мазняваше носленцето. Естествено, много деликатно. Друго нещо, което аз използвах, самото почистване на носа, след като се запуши, се случва обикновено с клечки за уши и солена вода. Продават се на разтворена спрей в всяка аптека. Това нещо аз го правих с клечки за почистване на грим, тъй като са по-тънки, но внимайте, защото отпред са по-заострени, но на мен беше по-спокойно да минава по-тънка клечица през самите ноздри нагоре и използвах тях. Такива намерих случайно в Jumbo, даже не знаех, че съществуват. Те ми влязоха в употреба много добре. Друго казах ви да се пазите много, за цигари не ви казах и не спете с други хора. Това са най-важните неща, които аз научих. Всичко останало е лесно и безпроблемно. Когато излизате навън студен, може да усещате, че ви е по-студено в началото, но след това изчезва. При мен също много бързо изчезна. Друго нещо, за което Звезди ме предупреди, при спането, ако спите на една страна, както аз, например, гледайте да спите примерно една вечер на една страна, другата да има някакъв баланс, защото има шанс носленцето ви да остане асиметрично. Да, трябва да се пазиш от удари, от натиск, от спане на една страна само. Да. Наистина тези неща са много важни. Да речем хората, които спят само наляво или надясно, може да се наблюдава след няколко месеца леко изместване на ъгъла на нослето. Асиметрия. Аз имам и на самото лице точно поради тази причина и затова гледам да спя, примерно едната вечер, ако спя на едната страна, другата на другата. Спиш повече на дясно, предполагам. Да. Личи си. Да. Но и това гледам да го съобразявам и... Когато аз се оперирах, даже може би на 6-тия месец беше, аз спа само наляво основно. Забелязах същата асиметрия, връхчето беше тръгнало да отива наляво.
и ме накараха да правя масажи, едни специални подбутвания на нослето и слава богу за 2-3 седмици си влезе в... Да, той доктора също ми показа, ако случайно видя, нали, като се гледам в огледалото, просто е така да си го намествам леко, но това беше по-скоро за началото. Той сега не мисля, че за началото сега нямаш такива изменения, не пада върха на никъде, така че си добре. Нормално е тук да чувстваш все още оток. Този ток ще си замине изцяло след първата година. Да, но така или иначе изглежда перфектно носа, нямаш проблеми с дишането, което е най-важно. Нямаш проблеми с дишането. Лично при мен се наблюдава асиметрия не на носа, на цялото лице и беше много трудно да разбера какво се случва точно. Мисля, че финално е добре, но имаше един период, в който наблюдавах лека асиметрия и съответно вашият лекар ще ви покаже как точно да го коригирате това нещо, докато зараства нослето. Това е относно самото възстановяване. Сега ще отговоря на някои от вашите въпроси. Дишането през носа променили се по някакъв начин. Още след като излязох от операционната, просто усетих едно... все едно не съм дишала до сега. Много беше странно. Усетих, че влиза много въздух в ноздрите ми. След това естествено се запушва нослето, тъй като все още се възстановява, но така се промени дишането. В момента нямам проблеми, просто трябва да се почиства хубаво. Свикна ли да се приемаш в новата визия? Има ли промяна в самочувствието? Определено има промяна в самочувствието. Приемам се с новата визия много добре. И изключително странно. Всичките ми приятели съм казала, като ме питат, възприемаш ли се вече, как се чувстваш? Хора, аз цял живот съм се виждала с такъв нос. В моята глава, когато съм си мислила за себе си, аз съм се виждала с такъв нос, не съм се виждала с старият ми. И дори в момента, като си гледам стари снимки, аз за първи път се виждам в такава светлина. Просто моето така е изменило нещата, че аз тогава да се възприемам по някакъв начин, въпреки че съм свършила на тази операция, съответно не е било изцяло, нали, истинско, но не съм се виждала по начина, по който съм изглеждала тогава. Много е странно. Относно възприемането, може би само в началото, като беше оттекало, ми беше малко странно, дали финалният резултат ще е добър, но след това нямах никакви проблеми. В момента включително се чувствам супер. Работата ми се улесни много. Аз, когато имам някоя инфлуенсърска кампания, отнемаше ми толкова много време да заснема една снимка или 2 снимки, а в момента се справям за, може би, 4-5 пъти по-малко време, което е страхотно. Вече се престраших да участвам в един подкаст, нещо, което нямаше да направя преди това. Там имаше и камери, съответно, и не бях аз в контрол, т.е. някой ме снимаше, не бях аз в контрол на точният ъгъл, как ще изглеждам. Това беше нещо, което е много извън моята зона на комфорт. Но благодарение на операцията всъщност вече нямам този страх. Единственото притеснение беше, защото все пак е нещо ново, дали ще се представя добре, нали. Това беше, но не и с външният ми вид, който си е един плюс. Огромен плюс, особено ако се занимавате с мен, като мен с такива неща. Бих ли си направила някаква корекция? За напред със сигурност бих. В момента няма нещо, което искам да променя в себе си. Всъщност искам да започна да се грижа повече за външния си вид, т.е. искам да започна да ходя на почистващи процедури на лице или разни такива неща. До сега не съм ходила, съм 1-2 пъти, но не ходя редовно. Искам да направя някой пилинг, но няма корекция, като например пластична операция в момента, която да желая. Единственото нещо, което планирам за в бъдеще, сравнително скоро, ще си оправя зъбите. Нямам кой знае какви проблеми, но ще ви покажа в бъдещите видеа, когато го направя това нещо. Имам един зъб, който израсна с петънце, съответно той е като пломбиран. Не знам точно какво съм правили преди години, но се отличава от другите. Той е един от предните. Това искам да го коригирам. Вече бях на консултация при една турска лекарка, отново с която ме свързаха Medical Karaca и най-вероятно ще отида при нея. Обсъдихме какво може да се направи за моята усмивка, за да изглежда максимално добре. За мое щастие нямам някакъв проблем с зъбите. Не бях ходила 4 години на зъболекар. Имам един кариес, което е страхотно, защото ме беше страх. Аз от малка нямам проблем да ходя по лекари, но имам проблеми с уши, нос, гърло, зъби, всичко, което е на главата. Много ме е страх. Иначе останалите неща, гинеколози, гастроентеролози, всички тези неща ги минавам годишно на прегледи, но става ли въпрос за нещо в главата, много ме е страх. Така че се радвам, че нямах такива проблеми, но да,
корекция на зъбите най-вероятно предстои скоро, така че естествено ще споделя с вас. Контакти на Medical Garage ще оставя долу в описанието, за да можете да се обръщате с въпроси директно към тях за какъвто и проблем да имате, свързан с вашето здраве, не само с естетически корекции. Надявам се максимално да съм отговорила на всичките ви въпроси. Оставям в описанието линк и към целия ми плейлист, за да можете да гледате всичко, когато ви потрябва, ако някъде ви потрябва. Благодаря ви за вниманието, обичам ви и ще се видим в следващото видео. Муа!